Тук съм отново, както много пъти вече, защото ние сме против това, което се случва в Сирия и други държави, против това, което прави българското правителство, подчинявайки се на господарите си, да бъде не просто опонент, а да бъде враг на държавата Русия. Всъщност нашето правителство, за най-голямо съжаление, с това, което прави, се превръща в враг на цивилизацията. За да покажем на българските политици, че българския народ, макар и не всички е осъзнал, се е излязъл с нас, е против тяхната политика, против англосаксонските ценности, които са ни насаждани. Желаем подобряване на отношенията с братска Русия, нашия естествен съюзник, и желаем прекратяване на войната в Сирия, която западният свят подклажда. Моите мотиви, както и на другите, са да изразиме недоволството си от безумните решения, които се вземат от тройката Плевнелиев, външния министър Митов и военния министър Ненчев, които вече е ясно, че изпълняват дистанционно команди от другаде и откакто са на власт, нагнетяват напрежението между отношенията между България и Русия и по този начин водят една политика, която по никакъв начин не е в полза на България. Ние сме тук да протестираме срещу създаването на плацдарм на наша българска територия срещу братския руски народ. Ние не искаме на нашата територия да се разполагат чужди бази и да се изграждат чужди командни пунктове, а искаме ние да сме суверенна държава. Държава, която да защитава своите интереси на своя народ. В момента не е така. Искам да ви попитам, защо избрахте и решихте днес да дойдете пред президентството? За да протестираме против колониалната политика на Съединените щати и против президента Плевнелиев, който изцяло доказва, че е враг на българските интереси. Ние заставаме изцяло за справедливата борба на нашия братски народ, сирийския, и твърдо зад политиката на Руската федерация в справедливата им борба срещу световния тероризъм и може би в тяхно лице единствената реална борба ще бъде от тяхна страна. Значи дойдохме тук за две неща. Първото, което е, и това е най-важното в последните дни, това е забраната, където я налага Министерството на външната работа и на Република България, също руските самолети с хуманитарните помощи за Сирия. А второто, против НАТО и неговата намеса постоянна в България и вътрешната работа на България. Онези самолети с хуманитарната помощ от руска страна към Сирия. Какво мога да мисля, освен че безкрайно глупаво от една страна, всъщност може би преднамерено злостно, беше решението на нашите управляващи да не допускат трасето на руския самолет да бъде над България. Всъщност те затрудняват един хуманитарен акт, което не е хуманно. Това от една страна. В същото време твърдят, че имат подозрения, че тези самолети може би пренасят нещо друго, а не хуманитарна помощ, и имат претенции да проверяват руските самолети, което, доколкото ми е известно от международна правна гледна точка, е недопустимо. Искам да ви питам и какво смятате за руските самолети с хуманитарна помощ за Сирия? Смятам, че самолетите прекарват само и абсолютно храни и лекарства на крайно нуждаещи се хора, на чието глави падат бомби и свирят куршуми. Българското правителство явно не хае за тези хора и не им пука. И аз съм втрещен от тази политика. Това не е политика. Това е идиотизъм, това е върха на сагачеството, на лизачеството, и аз не знам на какво на западните господари. Не съм съгласен с тази политика. По-скоро трябва да се попитат защо не проверяват американските военни и техника, които влизат в България, които определено носят оръжие, и както се знае преди време в Анево инцидента, който стана, където са изпробвали американско оръжие. По-скоро там трябва да има някакви съмнения, че се върши нещо нередно, а не руските самолети, които носят хуманитарна помощ.